Здравейте! Якето е Nordcoat Adventure Evo. Сега ще ви разкажа на 3 за него. Имам го от вчера и съм много доволен. Край. Шегувам се. Набързо има джоб за вентилация, който се отваря така. Се закопчава отвътре, има втора капса, да се го хванеш така да стои. Има някакво малко джобче за ключове. Още един по-голям джоб, който на мен идва малък, понеже телефона ми не се събира по никакъв начин и винаги трябва да стои леко отворен. Но както и да е, трябва да се удържа в раницата. Каишки за престягане в ръцете. Тук има някаква гъвкава зона. Протекторите са сравнително меки. Това е другия ръкав, който предполагаме същия като предния. Има къшки за пресягане в кръста. Така. И има две подплати, които се махат с цип. Това е термоподплата и това е другата подплата. Реално якото може да си го ползваш и лятото. Предполагам до към 20 градуса, 25, нещо такова. Има кешка за пресягане, която има закачалка, когато не я ползваш, се закачаш. И копче, което се регулира на 5 позиции. Така. Отзад има мръсно, но както и да е. Протектор на гърба, който лично за мен е малко твърд. Специално на гърба. Стои малко като дъска. Не знам колко добре се вижда. Но както и да е, ще свикна. Това даже не знам какво е. Предполагам някакъв джоб. Да, джоб е. Цветоотразителна лента. Единственият минус, който намирам е, че който намерих още като го взех, е, че като го пробвах да го закопчая за панталона, цепа се щупи. Въпреки че не съм го напълнал, просто се щупи, се разгуби и така нататък. Но както и да е, за тези пари, мисля, че якито е супер. Пък и се го взех от Варна. Всички знаем, че във Варна няма много магазини за екипировка. Така че съм доволен. А и цепа мога да го занеса да ми го сменят. Не е някаква болка за умиране. Панталон е същия. Като в момента съм го сложил върху бутушите. Има цип за разкопчаване. Може да се го носиш като рапър. Няма го закопчавам. Сега, че ми трябва две ръце. Тук даже не знам повече неща какви са. Това предполагаме някаква вентилация. Да. Джоба му също е сравнително малък за телефона ми. Тук отзад има нещо друго. Пак за вентилация. И каишки за престягане на кръста. Като цяло от него също съм доста доволен, при положение, че той е същия като якито. Така че ако някой иска комплект яке и панталон за цената на яке, общо двете ми излязаха 550 лева. Иначе само яки при на Alpine Star са около 550 лева, 600, зависи какво искате. Мисля, че това е доста добър избор. Така че това е от мен. Надявам се да съм помогнал по някакъв начин на някой, който беше в моето състояние.